Тук са една купчина грамофонни плочи. Цял чувал дали кумшинката бая Ленка. И сега направим на дневно видео как ги мия. На куп. Индустриално миене. Сега си пусна екрана, да виждам какво снима. Така, взема ми всичките плочи и ги накисвам. Накисвам. Малко чакане. И после течен сапун. Едно цъкане на плоча. Едно църкане. Подложка. Тенджера с кръгла дъска. Връщам да почнем от първата, защото повече се е накиснала. И с четката на срещно движение, първо в едната посока. Етикета малко и се разръпва хартията. И така. Значи едно, две на обратно и на другата страна още едно, две. Най-добре е тук. И пак в ваната. И така удобно. Индустриално миене на повече плочи, защото по една по две писва да правиш едно и също. Като излишно, нали. Конвейера е измислен още преди Хенри Форд да го въведе. Има такива видеа, виждате. Полезни, как работят хората, като роботи са станали, сме станали, за да е по-лесно. Това е обикновена четка за бойство. Която косми влизат точно в каналчетата на грамофонната плоча, или за кратко тя свят му казва винил. България, като кажеш винил, и хората си мислят, че говориш за винил за камиони. Брезент.
или брезент за тенти на Варна в магазина под подлеза на гарата. Има магазин за плотове и там на винилния платно вика тента. Ами аз връщат малко са огъва плочето. Държи на ръка. Грамофонна компания. Сръбската, знаем, Юготон. Турска, не знаем кое е. Някой път заправим, като преказвам, нали съм минал за по-голяма сигурност пак. Но обратно. И тук, като ги сложа, пак ги обръщам да почнем от начало другото измиване. Вече крайното измиване. И сега четката само е така насреща. Пак по цялата кръглост на плочата. Така че избивам, ако са ми са пълни на пакети. И слагам за сушение. В принцип, когато е студено, подсушавам етикета първо с хавлия на кърпа, но не изсушава добре и трябва микрофибърната. Попива по-добре, иначе като е топло няма проблем. И не трябва да се търка, само подсушава. За да не ги пръскам да забавям сушението и така.